Днес ще ви покажа гнезда за гълъби. Не са нужни много материали. 4 малки дъскички или големи дъски ги правите на малки парчета. За дъно може да сложите фазер, може да сложите дъски, такова ламперия. Ето е нататък. Може да си го направите и по-голямо, зависи от размерите на дъските, какъв размер гнезда искате. Аз моите гнезда нарочно съм ги избрал едно по-малко и две по-големи. Той малкото ще го сложа посредата на рафта, пък тия двете ще са в двата крайните рафта. Те, както виждате, наистина има разлика. Едното е те двете страничните са по-големи от едното, малкото. Ето погледнете. Нарочно са направени така, казах ви защо. Не си мисля, че снимам само гълъби. Реших да снимам и гнезда. Пак са свързани с гълъбите, нали? Прав съм, нали? Надявам се да съм помогнал. И чао!